Здравейте и добре дошли в новото видео, което е много импровизирано, защото буквално реших да го снимам тази сутрин. Просто исках да споделя опита си за нещо, което ми се случи миналия ден, защото все пак това е целта на канала. Да караме по същество. Миналия ден, докато снимах за един мой клиент, ми трябваше макрокадър. Само един. Просто това, което ми беше в главата, го изискваше и нямаше как да предам видеото без да го направя. Съответно за това ти трябва макрообектив, какъвто аз в момента нямам. Мислям за купуването на такъв, но просто конкретно за този проект не си оправдаваше инвестицията от 2-3 хиляди лева. За тези от вас, които не знаят, макрообектив е обектив, който може да фокусира на доста по-близко разстояние, отколкото нормалните обективи. Като например този, на когото минималното фокусно разстояние е 45 см. Да, ама на мен ми трябваше да влезна наистина близо, исках да снимам нещо конкретно и трябваше да е много близо. В миналото съм ползвал такъв, но съм го взимал под наем от една фирма, която дава техника под наем. Но тъй като беше малко спешно и беше петък, нямаше как да организирам цялото нещо, затова и това не беше вариант. И тогава се спомних за нещо, към което съм скептичен от много време, а именно макрофилтъра. Ако не знаете какво е филтър за камера и как той може да ви помогне, значи не сте гледали видеото ми за филтрите, за което ще оставя линк отдолу в описанието. И също така трябва да го видите да изкочи някъде тук. Той служи буквално като лупа, която се слага пред обектива и тя намалява значително много неговото фокусно разстояние. Но аз винаги съм смятал, че той прекалено много разваля качеството, за да го ползвам и не съм го обмислял като опция изобщо. Но поради това колко спешно ми трябваше такъв кадър, реших да пробвам. Намерих един наличен в Photo Galactic и това не е спонсорирано видео от тях, просто единствени те го имаха наличен, изпратиха ми го в петък и го получих в събота. Казах си нека да пробвам, какво толкова. Той струваше 18 лева, което не е голяма драма, дори нищо да не става от него. Та сложих го, започнах да снимам и вау! За цена 18 лева. Има различни по сила макрофилтри, като те започваха мисля, че от плюс 1, плюс 2, плюс 4 и така нататък до плюс 10. Като плюс 10 е най-силното увеличение, което можеш да получиш и точно такъв взех, защото само такъв имаха наличен. Но ето ви един съвет от баткови Стоян. Ако сложите макрофилтъра на Vari обектив, който е с някакъв стандартен рейндж от примерно 24 до 70, какъвто е този, колкото по-широкоъгълно използвате обектива, толкова по-малко увеличение ще имате от филтъра. Така че няма смисъл да се взимате плюс 1, плюс 2 и всички там, вземете си плюс 10, разликата е минимална. Сега, трябва да отбележим и че не е перфектен в никакъв случай. Определено има омекотяване на изображението, което се наблюдава и също така някаква загуба на резолюция, която също виждам. Но наистина не е чак толкова значителна, колкото някога си мислех. Освен ако, знам ли, снимате документален филм за National Geographic за живота на азиатския стършел. Което ако е така и вие гледате моите видеа, аз съм изключително благодарен за което, но се съмнявам. Но за 99% от клиентите ви гарантирам, че никой няма да забележи разликата в изображението. А ако дори забележи и ви попита защо този кадър е малко по-мек от другите? Защото използвах ProMist филтър, той е много по-кинематографичен и създава този dreamy ефект. Бум! О, да, сега го забелязвам наистина. Когато се загледаш, се лечи колко по-мек и по-кинематографичен е кадър. Problem solved. Но вижте тези кадри, те са снимани с него. Кадри, които абсолютно никога не бих могъл да направя без макрообектив. Разбира се, има и друга опция, когато искате да направите макрокадър, обаче нямате макрообектив. Може да използвате така наречените макроекстендери, които се слагат между камерата и обектива, за да намалят фокусното му разстояние, но те са малко по-скъпи. Но за кой си мисля, че е перфектен макрофилтър? На първо място, за хора, които са в моята ситуация, имат нужда от един конкретен макрокадър и не им се инвестира голяма сума пари. И на второ място, за хора, които искат да навлезнат в макрофотографията без голяма инвестиция. Ако ви кефи, не знам, да снимате насекоми, растения, както и всякакви текстури отблизо, може да стартирате по този начин, без да наливате много хиляди левове в макрообективи. И ако видите, че наистина точно това ви доставя много голямо удоволствие, чак тогава може да инвестирате. Но за 20 на лева, в зависимост от големината на филтъра, вие може да направите entry level макрофотография без никакъв проблем. Но докато го използвах, успях да разбера няколко конкретни техники, които може значително да подобрят качеството на изображението, което излиза от него. Все пак това е още едно стъкло пред обектива, което винаги ще влоши изображението поне малко. На първо място, този филтър има нужда от много светлина. Това е идеален да се ползва когато слънцето е високо и вие снимате навън или когато сте в обстановка, която е много добре осветена. Но не само защото по-малко светлина минава през стъклото, а заради съвет номер 2, който е, че трябва да снимате с по-затворена бленда, защото
иначе много малка част от изображението е на фокус. И освен ако това не е ефекта конкретно, който търсите, по-добре да затворите до F11, дори F16. За това ще ви трябва доста светлина. Също така съвет номер 3, използвайте ръчен фокус, а не автоматичен. Има много дишане, когато се опитвате да фокусирате на автофокус и е много лесно да изпуснете фокуса. Ако не знаете какво е дишане, говоря за фокус бридинг, което прави нещо от рода на звуча като идиот. Всъщност ето ви наистина какво е фокус бридинг, защото не знам дали разбрахте много от моето обяснение. Да, това много зависи от обектива, който използвате, но наистина филтъра изобщо не помага. Така че по-добре на ръчен, изберете се точно върху какво искате да пада фокуса ви и тогава снимайте. Което ме навежда и до съвет номер 4, а именно използвайте някакъв вид стабилизация за камерата. Дали ще е статив, дали просто ще я подпрете някакси, няма значение, използвайте каквото имате. Когато сте на ръчен фокус, по-добре е да е стационарна, а не да я държите в ръце. Което ще ви помогне и с първия проблем, а именно липсата на светлина, защото сега може да оставите затвора по-дълго време отворен и да пуснете повече светлина. Ако искате да опитате макрофотографията, да видите дали наистина е за вас, пробвайте го, няма да съжалявате. Това е все едно да имате един микроскоп закачен на камерата и може да видите много интересни неща, когато гледате отблизо, дори с чисто изследователска цел. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е било така, абонирайте се за канала, за да виждате още такива видеа. Следвайте ме също така и в социалните мрежи, за които ще има линк отдолу в описанието. Аз съм Стоян. Чао!